Здравейте! Днес решихме да направим едно интервю на Габи. Много от вас я познават като един изключително добър специалист в сферата на миглопластиката, но малко от вас знаят, че тя е моя ученичка. Винаги обичам да казвам, че успеха за ученика е успех и за учителя. И именно за това решихме да заснемем това интервю. Габи, ти от колко време се занимаваш с мигли? Да, здравей, Елина, теб. Занимавам се с мигли вече повече от 3 години. Това даже е Едно време. Да, много бързо. Да. Да, това е 4-та година, в която се занимавам с мигли. И как е? Дали мога да те попитам как реши да се занимаваш с мигли? Защо не, например, ногти, коса или нещо друго в тази сфера? Да. Ами, поставям си мигли от доста малка. Нали, сравнително, даже и ногти, и фризьор, абсолютно всичко, но миглите са нещо, което наистина най-много ми харесва и отделно, докато идвах на мигли, аз ходех приели на мигли. Да, и ми беше супер любопитно, нали, какво се случва, докато аз съм с затворени очи, защото усещам, в смисъл, почти не се усеща ръката на човека в следващия момент, когато станеш и си Уау! супер, има Да. супер голяма промяна и ми беше супер любопитно точно как се случват нещата. Да, общо за това беше моята причина. Мгм. Супер. А кое е най-лошото, което ти се е случвало като клиент? Не, надявам се не при мен да е, по принцип. Най-лошото като клиент, имах една ситуация, в която всъщност първият ми път, когато тръгнах да ходя на мигли, това беше при Ели и отивам при Ели и тя ми пише, че не може да ме дигне, защото клиентката й спи и аз такава не съм запозната. Викам, как така клиентката й ще спи? Аз съм отвънка ти. Не мога да ми дигне, защото клиентката спи, нали? Как така? После разбрах, че това е нормално и че това е супер приятна процедура и се подарена, да. Особено майките. Да. Това ли е най-лошото, което ти се е случило като клиент? По-скоро ми е Да. по-скандално, в смисъл нещо, което Да. не съм очаквала да ми се случи. Мгм. Най-лошото като клиент, ходила съм на едно друго единствено място и най-гадното беше, че почти не можех да се отворя едното око, в смисъл долните ми мигли бяха почти изцяло залепени за горните и отлепването беше супер болезнено. Това е нещо, което беше ужасно гадно. Мгм. Но Като цяло, това е достатъчно, да. Ти вече повече от година си управител на един от нашите салони. Коя е Да. най-голямата трудност в това нещо? Да. Много хубав въпрос. Значи, най-голямата ми трудност е това да успея да балансирам абсолютно всичко. В смисъл да се занимава с маркетинг, да се съобразява с отношението към клиентите. Като цяло управлението на персонала, това да работим всички в синхрон е наистина нещо много трудно, но се получава добре, така че Да. да, не бих казала, че са трудности, по-скоро са много неща. Но А змиярник ли е? персонал ли? Само в Стани богат ще играем за 200 000 лева. Ето го и въпроса. А змиярник ли е? Смятам, че в нашия салон не е точно. Какво е нещото, което най-много обичаш в нашата работа? Най-много обичам това, че имам възможността да се срещам постоянно, буквално ежедневно с супер различни хора, с супер нови хора и да, това е нещо, което аз най-много харесвам. Харесва ми, че мога да се срещам с хора и да се запознавам с много различни. А от самия процес на работата, вече допада Самия на процес на работата, крайния резултат. Какви са най-важните техники, които използваш, за да постигнеш желания ефект от клиента накрая? Обичам да използвам техники, които да съкратят времето ми за поставяне. Защото е много важно да успяваме да работим бързо и качествено, да, едновременно, да. Това е наистина трудно. И смятам, че трябва, когато един човек е започнал да се учи с тези неща, много да наблага върху това да успява да работи бързо. Да работи по-бързо, да. Абсолютно съм Хората в съгласна. днешно време нямат свободно време и действително бързат постоянно. За тях е супер изнервящо дори 2 часа да отнема процедурата. Да, абсолютно нормално е процедурата да отнема час и половина. Да. Ние предлагаме и такива мастер-класове за подобряване на времето на процедурата, които са супер, нали, полезни. Дали винаги слагаш миглите, които клиента иска? Примерно, клиента иска някакъв супер мега руски обем, обаче има
5 естествени мигли, руси, тънки. Да. Винаги ли ще му сложиш каквото иска? Не, аз съм специалист човек като цяло, който предпочита по-скоро да го насоча към това да използва серуми или някоя друга подхранваща процедура, по-скоро ламиниране или нещо, което по-скоро ще подобри естествените мигли, ще ги подготви след време да можем вече да поставим това, което той иска, а не да съм аз последния човек, който ще унищожи миглите и след това, нали, като ме питате къде беше, ми пригави цями унищожи миглите, нали, не става. И проистичащия от тук въпрос, миглите имат ли нужда от почивка? Ами, според мен не, но ако миглите биват съобразени с естествените мигли, тогава те не би следвало да нанасят поражения върху тях, така че смятам, че всичко зависи от това как са поставени миглите. Ако се поставят качествено, не би трябвало да има нужда. Да, ако са спазени техническите Да. правила за поставянето на мигли, обема и дължината на изкуствените мигли са съобразени спрямо естествените, не увреждат нали, миглите, но ако това не е така, както доста често се случва, нали, клиентите имат желание да им бъдат поставени по-гъсти, по-дълги мигли, които не са подходящи за техните естествени, нали, се налага поне веднъж годишно да се прави поддръжка. Ние, какъвто и случай да имаме, почивка, да. Почивка, поддръжка. Да. А ние винаги съветваме клиентите, когато забележим, че има подобно увреждане, да направят почивка. И така, колко време ти отне да влезнеш в час? Винаги ли ти отнемаше час и половина да слагаш мигли? Не. Чакай, смешно да ви задавам въпрос, защото я си спомням, че първите мигли, които слагах, ми отнемаше по 6 часа. Да, онзи ден показах на една моя курсистка, че първият ми модел за обемите беше, започнахме в 1:30 на обяд, приключихме в 6. Да, следващата една година горе-долу имаше голям напредък. Може би след около една година вече почувствах увереност в това, което прави и да, смело мога да кажа една година. Но всеки си е наистина строго индивидуално. Има хора, които доста по-бързо хващат нещата. Да, или по-бавно. Да. Зависи. По принцип, истината е, че Габи имаше огромно желание да се научи да слага мигли. Тя беше много упорита. Ние на всички наши ученички им предлагаме възможността да идват в салона и да трупат допълнителна практика. И за мен парадоксално е, че не всеки се възползва от тази възможност. Даже малцина са тези, които се възползват. И Габи всъщност беше една от ученичките ми, която действително имаше желание да работи това нещо и просто го прие много сериозно, не като някаква допълнителна работа, не като нещо, което така от време на време. Не, че разбира се не е възможно и да се съчетава с друга професия, но просто да. Това беше един от въпросите, който зададох на Елена на обучението. Тая работа ще ми стига ли за основен доход? Нали, не го приемах и аз, нали, изцяло не приемах, че може да бъде нещо като основен доход, но аз също смятам, че може да бъде. Да, вече се убедих, че може да бъде. Да. Искам да те попитам, според теб, какви са тенденциите в миглите за 2024? Нали, 24? Да. Според мен започва да се завръщат естествените мигли на мода. В смисъл, започва да се търси вече доста по-естественото. Поне в моите клиенти и новите клиенти, които идват при нас, смятам, че търсят доста по-естествената визия. И другото, което е, че според мен цветните мигли също се завръщат. Освен че аз лятото ги използвам по-често, сега и зимата ми се търсят доста. Да, и не само ако вие сте блондинка с по-светла коса, винаги може да ви предложим мигли, които ще бъдат по-адекватни за вашата визия, които могат да бъдат кафяви или омбре. Просто работим индивидуално и изключително много обичаме да работим с цветни мигли. Да. И като го заговорихме за цветни мигли, няма как да ме попитам, шампионатите за мигли като наркотик ли са? Може би някои от нашите зрители не знаят, че скоро спечели още един шампионат за миглопластика. И това е наистина една голяма емоция. Разкажи от твоя гледна точка как стоят нещата. Смятам, че шампионатите наистина са много зарибяващо нещо. Първо шампионат в Атирил бях супер притеснена, обаче емоциите след това са наистина... Са невероятни. Да, наистина невероятни. В смисъл, карта наистина да искаш още. Да. Като наркотик. Да, наистина много яка емоция. Шампионата ти показва, смисъл, ти отиваш супер уверен, но ти показва, че има неща, върху които все пак трябва да поработиш.
и се ти отваря очите и може би това е нещо, което ме кара да отида пак, защото съм сигурна, че има още нещо, върху което мога да Да, поработя. виждаш работата на другите колеги, съдийките, ако са благосклонни, някакъв път ти дават нали, Да. лично фидбек. Понякога съдийките не са само от България, ами са и от Да. чужбина. Ти Абсолютно. разбираш за тенденции, които са в световен мащаб, нали? И просто като цяло работата ти си повишава нивото. Ти започваш и в салонната работа да следиш за много повече допълнителни неща, които по принцип иначе нали, не ги гледаме. Моето първо обучение беше скандално. Да. Тя ми каза, миглите се слагат ето така, показа ми 3 пъти и излезна. И ме остави. Аз буквално 6 часа се мъчих там. И си викам, аз съм толкова зле. Аз имам застръчен човек по принцип, обаче си викам, май не е така, от мен нищо не става. Тук как е възможно да съм толкова зле и да ще ми да ревна поне 40 пъти. Смисъл беше, даже сега като се сещам. И всъщност аз за това започнах да правя обучение, защото исках да предложа нещо много по-добро, реално, при което има теория на обучението, има практика, реално да съм нон-стоп над курсистката, да й помагам с всичко и след обучението, нали? Защото моето първо обучение беше просто трагично. Мисля, че и моята инструкторка тогава, тя имаше опит около 3-4 месеца, което нали се сеща, че няма как да ми даде една добра основа. Моето първо обучение пък ми даде точно така. Смисъл показвам, че от едно обучение, действително, ако имаш Може да можеш да успееш, да. И затова смятам, че мога да Какъв продам. комплимент. Да, абсолютно. И затова смятам, че действително обучението е много важно. Много е, Особено да. по първото ти обучение, това как ще ти създаде идеята, смисъл. Базата, да. А кой е най-големия мит, свързан с изкуствените мигли? Най-големият мит според мен е, че те увреждат естествените мигли, защото, както казахме, ако изкуствените биват съобразени с естествените, не би следвало те Не да са технически правилно поставени. Да, не трябва да нанасят поражение върху И естествения. ако клиента не си ги скуба. Да, ако ги нямаме и те вредни навици, ще още Да. по-добре, защото... Да. Ти отскоро се занимаваш с микропигментация. Кое е по-добре, мигли или вежди? Ами, бих казала, че веждите в момента все още имам онова напрежение, което имах в началото с миглите и може би за това се обърнах и към веждите, защото... Да, нещо ново. Исках нещо малко нова по-щастливо. Да, което да те държи малко по-под напрежение. Да. Нали, имам си напрежение около миглите, но просто с микропигментацията има доста повече. Емоции. Да. Да. Какви са плановете ти за следващата лаш година? Да ходим на още лаш шампионат. Ако може на повече. Супер, нещо друго? Да, бих искала, в момента се цели работим върху един учебник, който бих искала през тази година вече вече крайно време. Да стане реалност. Според мен това е даже повече състезания, учебник, това за мен е нещо върху което се стремим. Да. Страхотно. Благодаря ти много за това интервю. Получи се наистина страхотно. Да, и за мен също беше много приятно. Ако това видео ви е харесало, просто го лайкнете!